Здравейте, приятели! Днес ви показвам една вече почти готова завършена къща, уникална, от малък комплекс, който се намира в комплекс Катарино. Това са втория ред къщи, които са с по 3 спални. Те се предлагат напълно завършени, напълно мебелирани. Постепенно ще разкажа какво се случва. Както виждате, качеството на изпълнение е просто уникално, без никакви компромиси. Това е централният вход. Тук винаги има охрана. Предполагам, знаете, комплекс Катарино е познат почти на всички. А това са долния ред къщи. За тях ще направя отделно видео. Те са с пък по 2 спални. Имаме централна алея, имаме паркинзи пред всяка къща. Те са на 2 етажа. Тук имаме разчупено разположение с стълби за на втория етаж. Тя ще ги покажа малко по-късно от високо. И това е дворче. Втория ред са 3 къщи и на първия ред са 3 къщи. Тези тук са с по 3 спални и няколко бани с сауна също така. Ще обиколя двора, да покажа от някъде да започнем. Всяка къща си има дворче, около 430 квадрата. Фасадата е направена от дърво, лепени греди, камък и страхотна изолация. Всичко е направено безкомпромисно. Отоплява се с термопомпа. Ще покажа термопомпата сега. Ето я и нея. Всичко се вижда. Сега ще покажем и котелното, което е просто направено като аптека. Ето го и котелното. После ще влезем през другия вход с бойлери, с тръби. Както виждате, всичко е просто перфектно. От тук се влиза и за сауната, но ще влезем от другия вход за нея. Показвам двора от другата страна. Слънце, уникална гледка към абсолютно целия Пирин. Уникална гледка. Тук слънцето грее през целия ден. И което е интересното, повечето хора не биха го забелязали, но има виста, това е уникалният микроклимат, който има тук. Дори в момента е минус 3-4 градуса и подухва леко вятър. Мога да ви кажа, че съм по-пуловер и се чувствам перфектно. Тоест тук си има един така наречен свой микроклимат. От тук е централният вход, но ние ще влезем през кухнята, защото е по-удобно. Ето тук се влиза. Виждаме, че имаме 2 нива на къщите. После ще ги покажем. От горна страна се виждат по-добре. Тук пак показвам входа с паркоместа за 2 големи коли. Може да се сложи допълнителна ограда, който пожелае. Както, например, тази къща пред нас са си сложили. Това е въпрос вече на желание на клиента. Но има 24-часова охрана, постоянно. Имаме отделен генератор за ток, ако случайно изгасне токът. Сега влизаме в къщата. Това е първото ниво. Тук е разположена кухнята с камината. Стълбите за второ ниво ще ги покажем след малко. И невероятният таван от дърво. Ето сега показваме. Доста голям хол с страхотна кухня. От него се излиза от всякъде към градината. Имаме и камина. Действаща, прекрасна камина и страхотен зелен двор. Къщата е почти готова, завършена. Остава да се нанесат само някои мебели. Забравих да кажа, че освен термопомпата подгрява подовете. Имаме подово отопление, термопомпа, въздух, вода. Във всяка стая, всяко помещение има по 1 или 2 конвекторни инверторни радиатори, които охлаждат и затоплят малко по-бързо при нужда. Кухнята е от висок клас, мебели миеле, хладилник, имаме всичко вече монтирано тук. С прозорче малко. В ъгъла на кухнята ще покажа хола от тази перспектива. Да се види доста голям, просторен, страхотен хол. Ето, показваме го така. Тук ще има страхотна маса с трапезна, с столове, дивани и така нататък. Но това е малко по-късен етап. Къщите вече са завършени. От тук, това е първото ниво. Сега малко тъмно ще трябва само да пусна. Имаме ниша складче. Ето това де-факто е входа, през който влизаме. И от тук се влиза. Имаме баня за туалетна за гости. Страхотно обзаведени. Ще видите на другите етажи. На другия етаж какви страхотни бани имаме. Само да отворя вратата, за да покажа. От тук се влиза през котелното. Изчакайте секундичка само.
Ето така, да се види котелното от тук. Също се влиза в къщата. Ще отворя, за да е светло, защото сме спрели тока. Тук е и сауната. Имаме и сауна. Чакайте само да покажа дали ще може да се види и тя. Сауна за 3 човека, може и 4 евентуално. Просто в момента няма ток и не се вижда много добре, но това е отделно помещение за сауна и котелно. Ето така ще ги покажа от тук. И сега ще се качим на вторият етаж. До сега бяхме на първо ниво, сега ще се качим на второ ниво. Стълбите са от камък, всичко е изпълнено перфектно. Може да се види, затова показвам в детайли. Ще покажа прехода между... Това са плочки, ламинат. Виждате колко качествено е изпълнено. От тук показвам част от хола и стълбището да се види. Невероятният дървен таван. Всичко е изпълнено просто перфекто. Ето така бавничко ще покажа. През целия ден тук ще грее слънце. Изключително топло е дори сега, без да е пусната термопомпата да работи. Сега влизаме в първата спалня. Те са с отделни бани. Като виждате, банята е страхотна. Завършени са. Всичко е луксозно изпълнено. Виждате с душ, плочка, шкафчета. Това е спалнята. От нея се излиза на едно страхотно второ ниво. Имаме балкон с зелена градина, която ще бъде направена сега пролет. Както казах, във всяка стая има допълнителен радиатор, освен подовото отопление. Излизаме да покажа набързо. Зад нас имаме гора. Ето, вижда се, дори от тук пак се вижда част от планината. Имаме страхотна гора. Това тук ще бъде също зелена ливада. Ето, ще покажа, после ще излезем и от другата спалня, но това е пък изхода от втората спалня. Те са 3, които се излиза на задното ниво. Даже съседното вече е озеленено. И показвам, тук може да се качите и да са през стълби на това ниво. Може и отвътре през спалните, може и отвънка, могат да се сложат шезлонги. Гледката към планината просто е уникална от всички страни. Откъдето и да погледнем, дори от тук, от второто ниво, се виждат ски пистите на град Банско. Връх Тодорка виждаме от тук. Дори ако увелича, със сигурност ще се види някой от скиорите, които карат. Дори междинна станция тук леко се вижда. Ето я показваме и нея. И връх Тодорка. Уникална гледка, уникален микроклимат, уникално изпълнение. Сега ще влезнем, ще покажем другите 2 спални, които също са страхотни. Тук тя може би това е най-малкото от всичките. Сега отиваме към втората спалня, която също гледа към задния двор, който се намира на второ ниво. Както казах, ще бъде озеленен. Тя също е с отделна баня. Виждате какви хубави, просторни спални. Тук след обяд малко по-късно ще грее слънце, защото то отива на запад. Страхотна баня с голяма лира, напълно луксозно обзаведена. И душ, разбира се. Ще го покажем от тази перспектива. Ето така. Всичко е много луксозно, много модерно. Както казах, никакви компромиси не са правени с качеството. Самия собственик и инвеститор е достатъчен като гаранция за изключителното качество и завършек на тези къщи. И най-вече всеки може да види, да влезне и да погледне. И това е главната спалня. Тук имаме антре, където ще може да се направи, ще се направи хубав дрешник. Разбира се, страхотната баня, третата страхотна баня. Тоест имаме 3 спални с 3 отделни бани. Показвам, даже тук имаме прозорче, което гледа на изток и даже ще грее слънце след малко до тук. Показваме спалнята. Тя е с страхотен балкон южен, който се вижда цялата Пирин планина. Просто няма по-хубава гледка от това. И направо отиваме да го погледнем. Имаме огромен балкон. Сега ще го покажем. Тук нещо карат в момента. Ето, тук се вижда цялата Пирин планина. И съседните къщи. Погледнете само каква гледка.
целият южен Пирин се вижда. Абсолютно целият. Показвам и долния ред къщи, за които ще направя след малко отделно видео. Както казах, те са с 2, а тази е с 3 спални. Тоест, където се намираме в момента, къщите са с 3 спални, малко по-големи са, а тези пред нас са с 2. Гледката просто уникална. Балкон е уникален. Тук ще се сложат масички. Това ще бъде оградено с страхотно блиндирано стъкло. Ето, показваме го и него. Показваме качеството на материалите да се види. Неизменния покрив от лепени гради. Изключително добре монтирани. Това е отново спалнята. Показваме от друга перспектива. И слизаме на долното ниво. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Всички сте добре дошли да направим оглед и да разгледаме тези прекрасни къщи. Моля просто предварително да се обадите един ден, за да мога да организирам това нещо. Ето тук се слиза отново и виждаме големият прекрасен хол, който има излази от всякъде на двора. За повече информация, както казах, свържете се с мен по всяко време и ще дам още допълнителни сведения.